Здравейте, хора! Аз съм Александър. Днес ще играем на Хилклип или там. Тук съм си купил някакви неща. Започнал съм да ги тунингувам. И ще поиграем с това моторче. Тунингувано е на макс. Вижте всичкото. Така. Тук се събират най-много пари, затова тук поне аз играя, нали, да събирам повече пари. Другите играят на другите мапа, ама на мен тук повече ме кефи кача. Пишете коментари за игри и всякакви други неща. Това заболя. Добре, махайте се тъпи реклами. Добре. Клипа няма да е дълъг. И няма да е толкова къстейче. За първи път, не точно за първи, но за втори път правя клип и не знам дали ще ме гледате и така нататък. Така, бавно, бам. Добре, скачим го. Така. Добре, ще направя още една игра и даже още една-две. Ще видим. Това ще са двете игри, които ще качвам клипове. За други не знам точно за кое ще качвам. Ще видя все още. Чудя се дали да не качвам на Майнкрафт клипове. Пишете в коментарите дали ще качвам клипове. Дали да качвам или не. И бензина ми свърши. Сега ще го вземем. Ер бензинче. Браво! Така. Също пишете дали по колко клипа да качвам на ден.
Нали, зависи сега дали ще имам работа на Даскал и така. Но съм свободен след Даскал, тъй че. Оп. Правим, че видим друго. Тук не съм играл качеля, не играл съм. Добре, тук ми харесва. Моторчето направо фърка, като е апгрейднато до макс. Оп, за малко. Да видим дали ще се бие рекорда. Тази сигурно съм се легавил, защото толкова малък рекорд с това моторче. Май ще го минем, не се знае. Па катраплен. Тук полека. И тук газ. Така. Бензина не свършва. Тук горе има. Сега ще го вземем. Ако не го прескочим. Добре, взехме го. Добре, още малко и сминаваме рекорда. Вече е минат. И да продължаваме. Опа. Добре, пак го вземем. Опа. Добре. За сега се справяме. Оп. За малко. Добре. Това беше много бързо. И бензинът пак не свършва. Пак го поминах. Да видим долу наблизко да има бензин. О, не е свършване бензина. О, да, молеца. Давай, браво бе. Продължаваме да сминаваме рекорда. Долу да стъпим. Да! Добре, това не беше рекорда на тази писта. Така, добре. Да видим някаква друга писта. На втората. Добре. Вуп. Като самолетче е това моторче. Сега да си минем рекорда. 709 не. Добре, вече е минат. Да видим. За малко. Ще се върнем заради бензина и продължаваме. Левел 6. Добре, 1000 метра минути.
Извините, малко чувате някакви звуци. Това е сигурно отвънка някой. Приката. Сприкасам. Така ще караме бавно, за да вземем бензина, защото ни трябва. Ако можеше и така и на моя мотор да се слага бензин. Добре, да видим. Па. Тук има бензинче. Хоп. Добре. Малко засилка начин. Така. Така. Оп. Гумата му как да стане направо. Опа. Тук малко. Малко не знам дали ще го изкачим. Много изкачихме. Безпроблемно. Така. Продължаваме. Да наскоро да не умрем. Да си направим един хубав рекорд. Направо се щупи главата. Добре. Добре, това беше от мен. И до скоро.